слънце да огрееш. Двама млади влюбени, дето искат да се оженят, дом да създадат, шарени гълки да люлеят, дребни дечица да милуват, да добруват. Нали ти рекох, момина мали, не гради нова градина, не съди цвети всякакво, не чувай, нема хубава. Ето, мали, дойде време, сватове дойдоха, цветето ти обрака. И момата ти взеха. Ела се вие, превива, мома се с баща и майка прощава. Прощавай, тати, прощавай. Много съм ти татята досъдила, ядове създавала, а ти ме добра да даряваш. Прощавай, мила майчице, и хвала ти. Хвала ти, дето си ме носила 9 месеца на сърце и 3 години на ръце. До сега бяхме мали една едно, а сега ще ме раздяла. Обяда ще да се обядо, нека рисве кърва, съзълва и девери и по-стария дърви, а ти, мила майчице, цветето да ми поливаш, зарам със ситна русица, на плътнина с водица, а вечер, мале, със сълзи. Прощавай, мале, прощавай, ама как се отделя жито от слама, тъй се отделя чедо от мама. Напред престъпи, млада невесто, напред престъпи, назад не гледай. Над момини двори две се мъгли дият, едната се вдигне, другата падне, а над момкови двори две слънца греят, едното залезе, другото изгрее. Я излез, майко Момкова, да си видиш какво добро иде. Добро иде, още по-добро води. Гълъбица си води, месеците деница води, сините мали снахица от мяна довежда. Кога расна, да порасна момчето ти мали, скоро беше, на скутко държеше. Скоро беше ожидено коляно с целувка лекуваше, а сега кулчак ще станал. От тебе се отделя, свой дом иска да сбере, свое огнище да има и стопанка по сърце си избрал. Дай, мале, въгленче от твоето огнище, пламъче от майчиното си сърце в огнището огън да запаля. Вземи част от вечния огън на живота, млада невесто, и помни, на този огън детски пелини ще сушиш, на този огън мъжът ти премръзнали пръсти ще сгрее. Този огън ще прави скрив очите и телата ви. Въгленче от него един ден ти ще предадеш на снаха си, затова не позволявай нито дъжд да го гаси, нито пък пепел да го покрие. Огънът е вечен, но и хлябът е вечен, затова ще ти помоля, Монкова мали, да вземеш в следващия момент богачата, която с много любов и обич се замесила. Захрани младите с позадък житейски опит, трудолюбие и живот. И така, мамо, знам, че се вълнуваш, сълзите са още в очите ти от радост, но първо се захрана булката, после сега. И така, поднеси една капка, подобена много мекна булката първо. Айденче, искам да ти предупредя за следното, мила. Като поемеш капката от свекървата, хората казват, поне 9 пъти трябва да я сдъвчеш. Без да се задавиш, когато я глътнеш, нали? Да не се задавиш до 9 пъти. А ако е така, по-добре ще се разбира със съкровището. Погледни каква чаровна свекърва имаш, много добре ще се разбират и тя ти посреща с разтворени обятия в новия дом. Така ли е, мамо? Можеш ли да я посрещнеш тази хубава снахичка вече като дъщеричка? Не бой се, майка няма да се сърди, защото нейната дъщеря ще се снабие с още на майчица. Така ли е? Приемаш ли я? Бурни аплодисменти за свекървата, ако обичате. Айденче, предъвка ли 9 пъти капката? Задави ли се? Не, браво. Мамо, можем сега иска да захраниме. Повече момент, нека да им е сладък на младите живота. Точно така. Мили майки, аз ви благодаря, минете се отново пак на местата. Благодаря. А сега е ред вече да се обърна към татковците. Особено към бащата на булката, който е в готовност да го поканя да отвори бутилката с шампанско, а свекъра ще поднесе на младоженците по глътка изкрящо вино. Справо в себе си топлината на слънцето и силата на българската земя. Айде сега, колеги, благодаря за прекрасния фон, да чуем как ще гръмне шампанското. Скоро си отварял шампанско, нали? Развителта и буде тапата яко, така, силно. Развителта ти отваря се. Гледай, колегите ти помагат, няма се притесняваш. Да, бе? Смело!
сега налей по-малко в чашките. По-малко казвам, защото ви карам некс да пият, да не се опият да сбъркат нещо крачките. Тук, че ще стане голям фал. Така лекичко по-малко. Благодаря на сладкия татко. Сега свекра да поднесе чашките, както се обещахме. Двамата едновременно, тате. Всички вече ще са ви равнички. Благодаря. Мили младоженци, искам сега да ви помоля да се погледнете в очите. Погледнете се в очите, обърнете се един към друг. Погледнете се, чукнете чашките. Кръстосайте ръце. Кръстосайте ръце и сега изпийте виното векс. Браво! Точно така. А сега искам да ви помоля да хвърлите тези чаши през без да се обръщаш. Искам. В никакъв случай няма да се обръщате. Един, че няма да се обръщаш. Искам да ги хвърлите едновременно назад през рамо. Раз, два и... Нека всички незгоди и лоши помисли останат шуканите парчета. Сега, кръстници, вие си невредими, доколкото виждам. Няма оцелен кръстник, няма оцелена кръстничка. Така, обърнете се и бързо ги избройте сега. Всичките парченца от чашките. Бързо. Събирайте, айде. Няма да събират, да броят. Така. Стига ли толкова време? Бързо сега искам. Кажи колко ги изкара. Някъде 100. Стотина парчета. Браво, моите момчета. Тати, мамо, той е имал само шестици по математика явно. Много бързо ги изброи. Я да чуем етенчето колко ги изброи. 11. Мамина рожба, тя е много скромничка. Така, няма значение. Чакай сега. А колкото оркестър е 11? Браво, бе, браво, етенче. Добре, обаче, колеги мили, аз броувам бройката на двамата младоженци и те стават 111 парченца. А хората казват, нека колкото са парченцата, толкова да са момченцата във вашия дом. Аплодисменти за младоженците. Аз, мили приятели, добавям от себе си следното. Не може нашата държава само от мъже да се състои, нали така? Мъжете да ме извинят, обаче трябва и момичета. Затова, след 111-то момченце работи за момиченца, приятели. Няма как. Горчиво за младоженците! Искам да те помоля да си изпълниш най-приятното задължение в живота. Тук в присъствието на всички гости. Моля те, вземи се принцесата на ръце. Чакайте се първо да ти кажа да не умалееш, после да не ми се сърдиш. Вземаш я на ръце, завъртате се 3 пъти по часовника от стрелка за щастие и после я пренасяш до вашата официална маса. Но обещай, че днес ще носиш пред всички, а от утре ще носиш цял живот на ръце. Обещаваш ли? Нейни особени аплодисменти за настаняване на младоженци. 3 пъти на място, 3 пъти, на място, 3 пъти. Първи път, аплодисменти, втори път, още, трети път, още. Заповядайте, пожелавам ви щастлив семейен живот. Така, всички да се останат на местата, ако обичат, колеги, благодаря сърдечно. Сега. Дами и господа, аз ви обещавам, че младоженците си имат кръстници, а тия кръстници ще ги настаниме по добра. Чакайте, момчета, чакайте малко. Момичета, накарайте кръстницата да пусне кръстника и го обърнете към гостите, така, на другата страна. Кръстнички, пусти го малко, молите се, така. Виж сега за тебе какво те чака. Айде седни сега, няма страшно, всичко е изпробвано. Прегърни момчетата. Седни и прегърни момчетата. Вземете и букета да ни и тежи. Колеги, може ли един ключек за кръстницата? Тя е много готина. Ай, аплодисменти! Кръщия! Как се? Добре ли си? Няма да паднеш. Идеално! Искам да ти кажа, тия момчета ще ти обслужват през цялото сватбено тържество. Штръкни един път и той ще се появи и ти изпълнява желанието. 2 пъти къщакнеш той. Бързо, че ще ти изпуснат. Бързо, весело изкарване. Стоп! Момичета, държите ли кръстника хубаво? Я го обърнете насам сега. Бързо до платното, тук до платно. Стоп! Кръстник! Ама ти много се притесни за тая хубава кръстничка. Тя даже не те пускаше така на момичетата. И виждам, че не от слънцето, от притеснението за кръстничката си се поизпотил малко, а? Момичета, дайте да му помогнем на човека. Направете му силен вятър, музика и аплодисменти за кръстника. Хайде! Вятър! Колеги, благодаря. Без да спирате с вятъра, момичета, бързо, без да спираш с вятъра, без да спираш, бързо
чувства кръстника? Ами за сега е добре. Това да си кръстник, да не мислиш, че е нещо случайно. Слушай, ще се възмучат момичетата, на момчетата не можах да обясня, ама на тебе ще ти обясня по-подробно и за тебе и за кръстничката. Ако ти се прииска нещо по-различно, да не танцуваш примерно с кръстницата или да пиеш нещо по-различно, шпъркни един път и тази красавица ще се появи. Като фея ще ти изпълни на мига всякакво желание. Два пъти като штракнеш, в розовата робничка момиченцето ще се появи. Възползвай се, вие сте кръстници и сте с привилегии, така че друг път тя да се отдаде шанса. И я не. И отново музика за кръстника и аплодисменти. Благодаря, бяхте много сладкодумна, както винаги. И така от Радио София преминаваме към Радио Анкара. Sayın misafirler, az da nesin? Bulgarin. İyi. Sayın misafirler, düğün sahibinin adından, gelinle damatın adından, orkestranın adından hepiniz hoş geldiniz diyoruz. Umarız çok güzel bir gün de var, sıcaktı, maşallah yağmurlar bitti. Olabilirse sizin alkışlarınızla gelinle damatı ve sadıçları davet ediyoruz ilk aile dansına. Alkış gelsin, Türkçe anlayır mısınız? Tamam, gidiyor romanista daldı mı? Hadi alkış yok mu? Alkış. Haydi orkestra. Evet, ne güzeller. Acılar yaşıyor, yorgunlar elbette seni de sevdim, elbette faydasız, sussam faydasız, konuşsam faydasız, sussam faydasız. Burada ölmedim, yüzüm gülmedi, konuşsam faydasız, sussam faydasız, konuşsam faydasız, sussam dertlerim peşin
konuşsam faydasız, sussam faydasız. Yorgunum halim gücüm tükendi. Konuşsam faydasız, sussam faydasız. Konuşsam faydasız, sussam faydasız. Her yerde mutlu huzur aradım. Bir yudum sevgiye hasret yaşadım. Her yerde mutluluk huzur aradım. Bir yudum sevgiye hasret yaşadım. Ömrümce kaybettim, hiç kazanmadım. Konuşsam faydasız, sussam faydasız. Konuşsam faydasız, sussam faydasız. Yorgunum hala, halim yok arkadaşlar. Gücüm tükendi. Konuşsam faydasız, sussam yine faydasız. Znači pontayız oraya işte o. Beri gelin Suat'ı. Çak Suat oynar ikimizi sen şöyle gel. Olur. Özel hayretten Aliyan abim için gelsin. Aydın abim için gelsin. Güzel bir açılış. Daha sonra hayreta güzel bir isteğimiz var. Yuvarlı tatlı sesli. Güzel bir Ruslan şarkısı okuyacağız. Bak biraz bir taksi var. Bak bir taksi. Ben isterim Aydoğdu rakısı, bu adam mahsus getirmedi bize rakı. Bu adamı ben bak şimdi ne yapacağım? Yarın yakın aydı. Ben yarın burada isterim ben. Bak ben onun mağazasına girdim. Mağazasından 2 fıçı var. Aydoğdu rakısı var Ne bunda. böyle adam değildi, ne böyle oldu bu adam? Git mağazasında var onun. Var. 2 fıçı var, 2 fıçı. Şimdi isterim bir kuzu. Kuzu.